чухме изпълненията на Иченма на пиано и на Иченма и Яна като вокални изпълнителки. А сега ще видим нещо много интересно. Продължаваме отново да се докосваме до китайската култура. Българската федерация по ушу и спортен клуб Мейхуа от Варна ще представят демонстрация по спортно ушу. И спортен клуб Мейхуа Варна. Преди малко ви казах, че